5 идеи за алтернативно съхранение на вещи в спалнята. Стойката за дрехи е супер практично решение, с което може да се внесе ред в спалнята и в същото време всичко необходимо да ни е под ръка. Стълба като закачалка. Декоративната стълба е стилен дизайнерски детайл, който може да се разположи практически навсякъде. А колко удобство създава такъв елемент на интериора, може да се убедите сами. Закачалки за стената. Закачалката със стената е отлично решение и спасение за горкият стол пред тоалетката, който всяка вечер се оказва затрупан с дрехи. Табуретка с възможност за съхранение. Отлично решение не само за вещите, които използваме ежедневно, но и за нещата, които не са ни първа необходимост. Кошници и кутии. Още едно практично решение за съхранение на всички вещи, които понякога се чудим къде да оставим в спалнята, са кошниците и кутиите за съхранение.